Ки го знае. Но баба казваше, това дето тежили обикновенно е и най-полезно. Ако я изпържиш както трябва, става по-хрупкава от чипс и по-вкусна от половината мезета в кръчмата. Сутрин рано отиваме за коприва, само връхчетата, младите. Баба бере спокойно, а ти скачаш около нея като миньор в копривена мина. Не мрънкай, казва тя, копривата жили само тези, които не знаят как да я хванат. После хубаво измиване и попарване във вряла вода, 1 минута и копривата омеква. От страшна трева се превръща в бъдещо мезе. В купа разбиваш яйца с сол, добавяш газирана вода и малко по малко брашно. Хващаш стръкчето за дръжката, топваш го в сместа и направо в горещото олио. Копривата става златиста и хрупкава. До нея сос от кисело мляко, чесън, копър и орехи. А ти ял ли си копривата така панирана и хрупкава? Коприва